Здравейте и добре дошли в нашия подкаст Приказки с мама. Аз съм Джули Марули, а до мен е моята майка Милена Ташкова, която е психотерапевт с над 25 годишен опит. Днес сме се събрали, за да си поговорим за една много интересна тема. Тя е свързана с разликата в това да си майка на момиче и да си майка на момче. Аз, например, като една майка на момче, не знам какво е да си майка на момиче, но сега ще разберем от моята майка. Аз съм момиче, тя е майка на момиче. Да, здравейте и от мен. Това си замислих, че аз никога, например, не съм си представила, че мога да гледам момче. И даже когато бях бременна с теб, в самото начало, нали, това беше в едни други времена, леле, как говоря аз едно преди 100 години, но доста отдавна беше. И всъщност тогава нямаше така да може още в съвсем ранните месеци да ти кажат, нали, какво ще бъде детенце, какъв ще бъде пола на детето, го казваха доста по-нататък и това не беше много сигурно. Не беше много ясно. Не беше много сигурно и на мен ми бяха казали, когато отидах на видеозон на 7-я месец, мен ми казаха, че ти си момче. И аз бях абсолютно убедена, че ще има момиче и изведнъж ми казват момче. И аз някак си името, което бях измислила... Аз съм щяла да си казвам Калян, нали? Да. И изведнъж си казвам, добре, сега ми момче. Не мисля, че не бях разочарована, ама бях някак си така изненадана, много бях изненадана и си казвам, добре. И така се настройвах 2 месеца, че ще бъдеш момче, ще се казваш Калян, мислих за тебе по този начин. То това има отражение последствие. Да, има отражение. Има отражение, но така мислих си, нали, че ще се казваш така. И вече когато ти се роди на 25 декември, точно на Коледа, хората празнуват, ние също бяхме така седнали да празнуваме и трябваше да отивам да раждам и всъщност ме питат там, нали, тези, които са лекарката, акушерките, ме питат как ще се казва бебенцето и аз казвам, ще се казва Калян. И ти се раждаш и те ми викат, няма да е Калян. Аз не знам, нали, не виждам, нали, и те в този момент ми казват, няма да бъде Калян и разбрах, че си момиче. Тоест, аз се изненадах на 2 пъти. Първия път, когато някак моята убеденост, че ще имам момиче, беше това, някакси беше премахнато това, нали, няма да е момиче. И на втори път пак се изненадах, когато се оказа, че ти си точно такава, каквато съм те искала. И всъщност винаги съм си казала, точно такова дете съм искала, каквото си ти. Та не знам, никога не съм си представила как мога да гледам момче, не съм си представила как мога да си взаимодействам с момчета, ако имам деца момчета и някак вътрешно в себе си винаги съм си казвала, момиче трябва да имам, така е. Ето, така е всъщност, така се и оказа. Обаче пък сега много добре се чувствам като баба на момче. Аз може да съм била... Не си му майка, си му баба. Може и заради това, разбираме си се с Самуил. Разбираме се, но динамиката е съвсем различна, така и аз да кажа, че и аз исках да бъде момиче, нали, някакси съм си го представила, че ще бъде момиче, но още на 3-я месец на мен ми казаха всъщност пола. На 4-я всъщност направихме така нареченото gender party, в което се разбра, че чакаме момче. Аз така бях, окей, защото някакси вътрешно аз знаех, че, т.е. аз исках да бъда момиче, но знаех, че ще бъда мъжка майка и знаех, че сами всъщност е момче, каквото си и беше, нали. До последно така може би се надявах да е грешка, но не е. И слава Богу, сами едно прекрасно дете, но много диво, буйно, занимаващо се и интересуващо го само коли, някакви конструктори. Пък аз исках да правим някакви работи, които сме правили заедно с тебе. И така исках да бъде момиче, но не. И сега си доволна? Но съм много доволна, напротив. Даже ми е много ми е така хубаво, знаех, че съм мъжка майка. Ето защо как всъщност... Така, знаеш, ти как си, какво значи самия да си факт, знаела? че може би чисто... И аз съм знаела. И интересно, и аз като знам, че аз си имаш вътрешно едно усещане, но и ето самия факт, че ти ми казваш, че до 7 месеца аз ще бъда момче,
много е странно как имам и в себе си малко така повече буйност, повече тичам, скачам, цял живот съм се катерила по дърветата, т.е. не е като да съм обръщала толкова внимание на тия женските нежните игри, пък съм била по-буйна, така и някакси вътрешно в себе си знаех, че някакси съм по-така... енергична. Знаела съм го, не знам откъде съм го знаела това нещо, но някакси знаех, че ще бъда мъжка майка, може би защото съм по-еуфорична, така, как се казва, енергична, готова да се катеря, готова за предизвикателства, за приключения, за разлика така от моите връстници тогава, които бяха също дами, като мен. Аз се катерех, правих някакви повече мъжки като че ли игри. Те малко ми се чудеха, аз се катерех горна. Помня, че когато всъщност бях на около 7-8, се катерих на едно дърво, което беше доста така високо. И хората, които минаваха отдолу, им казах здравейте! И те се чудят. Кой вика? Викаме там горе. И те като видят къде съм, викат, бързо слизи долу, бе. Ти си такова, бе. Слизи бързо, штуро дете, така ми викаха. Но аз си ходех, взимах джанки, берях, на череши съм се катерила. Тарзан ти викаха много често. Да, Тарзан, Маугли също ми викаха, дай да те завържа тук, чичо ми също, моят чичо, така ми казваше, дай да те завържа тук за парното, нали, да не мърдаш, защото я мръднеш, ние не знаем какво ще се случи с тебе. Той се шегуваше, да не излезе едно някой ще е връзва. Не, шегуваше се, разбира се, да, шега беше, ще те вържа, така ми се казваше, но... Да, сега го виждам това и със Сами, но смятам, че ти си ми много помагала да вляза в тези по-тихите игри, по-занимателните, по-апликиращи такива, как се казва, моделиране, творчески и така нататък. Да, така беше, защото аз сега докато го разказваш това нещо и се замислих, нали, по отношение на това да отглеждаш момиче, естествено, че точно такива игри, които са свързани с кукли, повиване, ресане, правене на прически. И сега си мисля, че ти имаше доста кукли и си ги обичаше куклите. И Барбита имаше много ги обичаше, но не си толкова играла с тях по онзи начин, по който си играят другите деца. Обличаш ги, разбира се, правиш им някакви така прически, но някак те бяха като някакви твои партньори в тия щурите игри. Тоест това ти беше на тебе, да тичаш, да играеш на такива, на криеница, да се гониш с децата, да се катериш, да прескачаш огради, нали? Това беше много. Някакви автомобилни гуми се търкаляха. Вътре, да. Търкаляха. И защо такива игри, които са много повече свързани с активност. И сега като си мисля за разликата, нали, между момчетата и момичетата и как трябва да бъдат отглеждани едните и как другите, аз мисля, че много повече сме повлияни от стереотипи и от посланията на средата, в която се намираме, защото в повечето случаи се казва, че едва ли не момичето не трябва да си играе по такъв начин, не трябва да се катери. Ти си момиче, не можеш да се катериш по дърветата. Да. На тебе, например, много често ти казват, я си погледни краката, целите стивсинини в рани, какво нещо е това? Ти си момиче. Ти си момиче, не може така. Да. И това много често аз съм го чувала и даже ми е било много неприятно, като го чуя това нещо, защото пък мен ми е харесвало, че ти си толкова активна и че ти си палава, нали? Защото ти си беше доста палаво дете. Същевременно на момченцата пък много често им се казва, не можеш да плачеш. Как така ще ти къв си такъв реблю? Няма да ревеш тук. Мъжете не реват, къв мъж ще ставаш. Тоест това е един такъв стереотип, сякаш момчетата и мъжете не могат да бъдат чувствителни, а момичетата не могат да бъдат по-буйни, по-активни и изобщо с повече енергия. Да. И аз мисля, че това отговаряме на някакъв стереотип.
Факт е обаче, че момчетата, особено докато са по-малки, те са много по-добри в тая така наречената грубата моторика, която е свързана с тичане, с скачане, с такива, да. А момиченцата по-скоро са с такива неща, които са финна моторика. Дейности, свързани с рисуване, с моделиране. Ние много сме правили такива неща. С оцветяване също. Много сме си... И аз съм си играла с теб. Ти много си ме карала да си такова, но аз съм искала правеше да тия неща. Ти беше приятно. И след това по-скоро някак си ти правеше с мен тези неща. Правили сме, редили сме пъзели, рисували сме, даже си спомням, много си оцветявала, като се въвлечеше в това, ти много го правеше. И някак си, на мен ми беше по-скоро трудно аз да те съпровождам в щурите работи. Аз не мога да те съпровождам. То направо не става, то неудържима работа. Аз където и да отида, аз си спомням, че ми беше много трудно, защото където и да отида, с каквито и хора да сме и други деца, и аз съм непрекъснато в някакъв стрес, защото ти непрекъснато тичаш и то тичаш по такива места, които могат да бъдат опасни. Риско. И аз хем не искам да те спирам, хем, защото не ми се иска да ти наслагва моите страхове, хема пък от друга страна, то непрекъснато съм в някакъв риск си. И аз трябва да те предпаза от нещо, защото винаги съм имала неочаквани ситуации, в които ти изведнъж се появяваш някъде и ми махаш от високо или те виждам как прескачаш някакви високи огради и много е било страх. Нали? И някак си, ето, сега, това са повече момчешки работи. Строежи и това направо, даже част от тия неща не съм ги знаела. Това вече аз не съм ги знаела тия неща. Или скачаме от някакви такова джанки, скачаме, ти от толкова скочи, чай аз сега ще пробвам да скоча. Такова, някакви такива работи. Много съм ги правила тия неща. Сега, когато майка ми казваше, нали, ти един ден ще имаш дете и ще видиш, разбрах го това нещо, защото аз пък имам точно такова буйно дете, може би каквото съм била аз, но пък то е и момче, което значи двойна порция, още по-голям така интензитет. И сега трудно ми е, но пък си има своите има си своя чар, въпреки че не е като да се заигравам повече на тези мъжките сега пък игри, свързани с количките, с багерите, с тракторите и така, въпреки че да ти кажа, че знам вече какво е самосвал, знам вече какво е бетоново, знам вече, нали, смисъл, правя разлика. И аз ги защото преди неща. преди всичко беше камион. Това е камион, това е тир, до там така ми се до там ми стигаше знанието, познанието. Да. Но ние, понеже се си говорим, нали, за тая много ранната възраст, но истинското внимание трябва по-скоро да обърнем, нали, когато децата малко попораснат и когато станат тинейджери, и тогава каква е разликата да си родител на момиче и да си родител на момче. И всъщност има случаи, в които аз не бих казала, че аз не мога да говоря толкова по-различно е отношението. Нали? Всяко дете е уникално и може би е най-важно да се съобразим с тая уникалност. Ако е по-чувствително, няма значение, че то е момче. Ние не трябва тук да урязваме тая чувствителност и тая емоционалност. По-скоро със собствения си, с личния си пример и като майка, но и този, който ни е партньора като бащата, трябва да показваме как се реагира в едни или в други ситуации. За да може детето, независимо то момче или момиче, да може, нали, да има някакъв добър модел. Това е. Ние се учим от модела, който имаме. Нали? Ето, не е случайно. Ти обичаш едни големи бижута, така както аз съм носила, сега вече не е, но на времето много носех такива. И някакси модела е това, което виждаме вкъщи. Това е първото. И сега какви биха могли да бъдат грешките, според мен. Това е, може би, много важно. Момчетата, когато са много привързани към майките си,
Те обикновено са доста привързани към майките си или майките правят така, че момчета са привързани, защото самите те са така много закачени към момченцата си. И това е добре във времето, колкото вече порасва едно момче. Майката трябва да може да пусне детето да има своята самостоятелност. То вече не е съвсем дете, той е млад човек, нали, тинейджър и вече порасвайки трябва да има тази самостоятелност, а не майката да се грижи за абсолютно всичко. Хубаво би било тези млади хора да бъдат научени на самостоятелност, на отговорност. А има такива синове, които за съжаление са много замайчени, нали? Тоест те за всяко нещо търсят майките си, свикнали са всяко нещо да им прави тя, да върши тя, да подбере, да готви. Се ги улеснява, нали? И не е много добре, защото е хубаво мъжете да бъдат активни, хубаво е да бъдат отговорни и всъщност майката дава възможност това да се случи. Същевременно пък и другото, майката да може да покаже на дъщеря си, да й покаже нежността, топлината, да й покаже, нали, защото сега ти така да не излезе се едно, ти си някаква грубиянка, никога не си била такива. Така, ти си много по-рискова, което е супер. Това е много хубаво, мен ми е възхитително. Била съм. Аз това не го мога, нали? Ти си много по-рискуваща. И много така в някои моменти правиш нещата с повече вяра, че те ще се случат. Докато аз съм доста по-съмняваща се, нали, в тая трудност и нерешителност, ти си доста по-решителна. Може би точно заради това, че не се страхуваш да рискуваш. Да, точно това е. Ти не се страхуваш, колкото аз се страхувам. Ти нямаш този страх, може би до преди някакво време вече, може би откакто станах майка, съм си по-страхлива за доста неща и гледам да не рискувам толкова много. Имам предвид за дейности, с които се захващаш. На времето те са били игри, ама сега са някакви нови неща, които правиш. Правиш ги. Горе-долу. Да, не знам, може би аз така отстрани така, като ги гледам нещата. Но майката е тази, която също трябва да бъде модел на дъщеря си, за да може да я научи именно тези неща. Тя не сяда да й проведе една лекция. Тя не прави това. Тя просто присъства по начина, по който с цялата си женственост, цялата си нежност, топлина, с грижа, нали, за да може да покаже на дъщеря си същия модел, нали. Тя вижда като пример, нали, и започва да й подражава съвсем. Знаеш ли колко е трудно? Например, аз съм имала такива пациенти, които не са имали, да кажем, ако са момичета, жени, не са имали подобен пример в семейството си. Майката не е била такава, не е била с отношение, да речем, дори към тези неща, свързани с суетата. Защото те също са важни. Нали? И тези неща, свързани с нашата външност, с начина, по който изглеждаме и това, което излъчваме, те също имат значение. И когато нямаш такъв пример, ти търсиш от кого да се научиш. И дано да има някоя леля, някоя братовчетка, ако не някоя приятелка. Учител също така. Учител, от който можеш да го вземеш. Да, треньор също. И при момчетата по същия начин. Нали, ако са гледали един такъв модел, нали, не казвам, че мъжът трябва да бъде суров. Това е клише. Нали? Не, той не може да бъде суров. Въпросът е да бъде отговорен. Понякога може би да бъде решителен. Нали? Да носи стабилност, да носи устойчивост. И когато детето вижда такова нещо в баща си, то израства с това и то става такъв мъж. Нали? Да. Но ако вижда един баща, който да кажем безотговорен, нали? То същото и с майката. Нали? Тоест, важи по същия начин, ако майката е безотговорна, и децата ще бъдат такива. Но да, специфични неща предаваме на децата си. На момичетата, майките предаваме този модел на нежността и на грижата. На момчетата, майките да пуснат малко, да дадат на момчето да е самостоятелно и да може да измие някоя чиния да му се наби. Да, и сега не знам дали точно чини да мие, но все пак някаква отговорност към къщната работа да има. Или да сложи пералнята, да изпере. Към нещо в къщи. Чорапа да си го простре, примерно. Защото тя му го прави, примерно, до 30 години и той вече след това си не намира жена и такова и тя му го прави. Тя поема в чорапи. Сега не знам, но това е и с момичетата. Не, това в кръга на шегата, разбира се, казваме. И с момичетата, и те да измият някоя чиния. Нали? Разбира се. Тоест да има отговорност в едните и другите, но бащата да предаде този модел на отговорността, на решителността, на стабилността, на устойчивостта. Бащата като каже нещо, трябва да го направи. Това е закон. Трябва да го направи. То не, че майката не трябва.
Но бащата, като каже нещо, трябва да го направи и като го направи това, което е обещал, това, което е казал, нали? И детето разбира, че обещанията се изпълняват и то, като поема ангажимент, нали, прави тези неща. Си го върши, да. И така, каква е разликата, може би? Дай сега да кажем, каква е с 2-3 думи, каква е разликата? Тоест, ето сега, като се гледаме ние двете, каква е разликата? Ни е пък толкова различното? Ние сме различни като характери, нали? Това е. Да, но като в гледане и внимание което... към детето, толкова ли сме по-различни? Не, да. Не сме толкова. Като порасват децата, нали, ти ще трябва да му даваш повече самостоятелност. Това значи ли, че аз не съм ти давала? И аз съм ти давала. Да, давала си. И аз съм ти давала. Но важно аз да му дам. Точно така. Това е истина. Важно е и ти да му дадеш. Важно аз но да то му дали е момче или е момиче, няма голямо значение. но голямо. При него просто различни неща. Когато гледаме момиче, повече да обърнем внимание, казвам, на грижата, на нежността, на топлината. Когато гледаме момче, да обърнем повече внимание на решителността, на отговорността, на стабилността, на устойчивостта, на държането на обещания. Това са важните неща. Иначе просто си гледаме децата спрямо това, което са като индивидуални личности. Това. Добре, сега да ви кажа, хора, какво съм взела от майка ми или по-скоро какво не успях да взема, а именно нейното спокойствие, търпеливостта и това да може да изчака. Аз съм един човек, който така гледа, тръпне, иска работите някакси те да се случват бързо и както вие знаете вече, както станах майка, може би вече се понаучих на това търпение точно, но тя винаги е била по-балансирана, така ако мога да кажа, от нас двете, не само защото ми е майка, ами и защото е такъв е характера. Добре, ма какво си взе? Взех си нежността, тя е много нежна, топлината. Взех си това, че трябва да можеш да показваш, че обичаш другия, да се за хората, които са ни важни и са ни ценни, трябва да се грижим и да бъдем до тях. Взех си това, че много работи съм си взела от тебе, много. Нашата връзка е благодарение на мен, но най-вече благодарение на самата ми майка, която ме е научила аз да бъда близка с нея, защото ние на ден може би се чуваме около 5-6 пъти и то може да не е за нещо толкова съществено, но всеки ден ние ще се чуем за нещо, ще си кажем какво правиш, какво ти се случва, така че научиме да бъда близка, да ценя хората, които са ми важни. Това е дълбочината на... Да, виж, аз те слушам и много хубаво това да го чувам. Ние може да не се виждаме толкова често, защото няма как, но пък се чуваме и гледаме така да си споделяме. Обаче, защото се замислих за това и аз какво съм си взела от майка ми и то има значение това, нали? Какво си взимаме от родителите, и защото те продължават да си живеят в нас и ние си носим си някакви части от тях. Си мисля точно това, че цялото това отношение към другия, с внимание към другия да се отнесеш, аз също го нося това от майка ми. Нещо друго, което е много важно и което мисля, че от нея идва към мен и после вече е дошло при теб, това е отношението към детайла. Нали, всяко нещо, че трябва да е красиво направено, че нищо не трябва да се прави така просто да се претупва. Трябва всяко нещо да е направено и да е направено наистина красиво. Включително това имам в предвид тук и тази суета в хубавия смисъл, нали, женската суета, защото тя, ако е в някаква крайност, може би не е много добре, нали, но на тая отношение към външността и уважението към себе си също е хубаво да го има. И има това нещо. За претупването не съм много сигурна, защото понякога, както казах, в стремежа си да направя нещото бързо, така, защото нямам търпение за него, малко го попретупвам, но тя много пъти ми е казала, няма да претупваме нещата, така нататък, и гледам да се сещам точно за тия думи, когато ми предстои нещо да правя или съм се захванала с нещо, така че ето,
помня си го и си го нося със себе си. Хубава тема изобщо ето това, да си дадем сметка какво носим в себе си от родителите ни. Имаме някакви части от бащата, имаме някакви части от майката. Какво носим в себе си, защото тези неща, които носим, част от тях може много да ни харесват и да се каже да си ги отглеждаме в себе си, а пък някакви други неща, които носим, искаме малко да не ги носим, нали? Да кажем, хубаво е да си даваме сметка. Какво сме си взели от тях, нали? Какво си носим в себе си. И така, хубава тема. Виж, хем си говорихме за момчетата, за момичетата, ма някакси и за себе си. А сега може да ни споделите долу в коментарите вие какво си носите от вашите родители и можете да се абонирате за нашия канал тук в YouTube, като ударите камбанката. Може да ни последвате в TikTok и Instagram, както и да ни зададете въпросите си отдолу под това видео или анонимно на нашия имейл, който ще изпишем в края на това видео. Защото от въпросите започват най-хубавите приказки. Айде!